Людмила беше един истински човек. Людмила напри чудеса. Нейни чудеса ти говорят, ти без филм. Не може да говорят. Та беше на мен черка. Та беше много близка. Да ми теше нещо, не си съжа, Яна ми казваше. И за това се бяхме близки и сме си близки. Чувствате ли Людмила сега? Явява ли се понякога? Та, там няма деца, кажа аз. Това е тайна? Кой кажа, Ванга кажа. А не кажа, тая на 35. Ванга кажа. Тие тайни са мои, тие са Богови. Тайните са много.